хора, здравейте. What? Какво ми изписа? Готов ли си? What? След сайт 12:37 в точно 13 часа почваме един лайв на играеме Майнкрафт. Аз до 13 часа вече ще съм си свалил мултиплеер мастер и после ще играме някаква рандом игра, може после ми омигъл така нататък и после това до